Здравейте хора от YouTube, аз съм SuperBG и това е 8 или 9 епизод на Clash of Clans ще видя. Така, днес сме приготвили армията, ето виждате, всичко ми е фул. Имаме 2 скери пъмпки на хора, защото е Хелоуин, нали знаете. 2 скери пъмпки, ето ги тук. Добре, давай сега да атакуваме. Даваме атак в the match. Така. Хора, аз съм ръж от всякъде, само да знаете. Пълен ръж съм. Бях 7 левел от Таунхал и сещате всичко. Това е... не. Бива го, не е баш толкова ръж. Мога да го бия. Ой, тук. Не е чак толкова ръж, хора, но малко. Малко съвсем маничко е ръж. Опа, забравих. Давай, джанта, давай. Левеле. Така, окей, давай. Oh shit, no shit. Не натам бе, идиоти. Мале, shit, пълен shit, хора, нищо. Май няма нищо да вземе. О, Dark еликсир малко дай, Dark еликсир. Искам Dark, само Dark ми дай. Само Dark. Поне Dark ми дай, бе, ари, бе. Поне Dark вземи малко, бе. Майко. Дай, бе, Лизард. Абе, не, бе, майко. Хора, нищо не вземахме почти. Нищо. Шит. Това беше пълен шит тази атака. Пълен шит, само да пусне след това армията. Станахме без еликсир, останахме. Така, те почти са... не баш почти не. Още 9 часа, утре ще са готови. Хора, утре очаквайте влог на Хелоуин. Ще ходим за лакомство. Да, сега мисля да ви покажа някои нови апдейти в играта. Ще видим. Ето, ще влезем тук. Опа. Дефенс. Дефенса новите са ето това. Чак само да го намеря. Бомб Тауъра. Ето го. Бомб Тауъра. Какво още? Тук нещо ново. Не? Тук. Тук нищо няма. Няма нищо, хора. Друго ново. Не, имаше. Къде не са правилно? Имаше, не помня какво беше. Те са новите и да, стих се. Само влезем в играта. Са махне и пак да влезем. Айде. Какво правиш така? Така, да изчистиме. Дай сега пак да влезем. Ето. Това тук, хора, сялото. Вижте тук този Лизард има вампирски зъби, само го вижте. Само да има вампирски зъби. Сега ако легни, ще легни на земята. Сега ще опитам да направим бък, как беше, само че нещо е такова ли какво беше. Спеше на земята, но не мога да сета как. Това му стоеше някъде другаде, по той стои не на него. Но забрах къде беше. Как беше този бък. Така и
Това ще е тук, какво сме снимали? То е 6 минути, абе. Добре. Скери пъмкини, че си ги пазим. И да, че я пуснем, се е пуснало. Хора, влизате в нашия клан. Чакай да му пратя един. Такова, че забравих. Ще съм хора да покажа нещо. Да си пробваме този бък да го направим. Трябва да минат тези барбериничи. Така сега ще се опитам. Не става. Са го правили. Така първо ще пуснете да се атакуват и тогава. И да, това беше от клипа. Аз ви харесал. Ако е така, харесайте, абонирайте се и довиждане.